Казвам се Благой Тобозлиев, роден съм на 12 юни 1946 година в квартал Гледка на град Кърджали. Българин, свещеник. Откакто наблюдавам нашата действителност и чета български вестници, правя сравнения. Но аз съм възпитан в семейството на християнски свещеник и това ме е направило чувствителен към всяко погазване на човешкото достоинство и нарушаване на човешките права и свободи. На 17 април 1971 година в центъра на град Кърджали, където свещенодействах, където бях свещеник, бях арестуван от двама милиционери, униформени с автомати и един цивилен, които ме отведоха в следствения отдел на Държавна сигурност в окръжно управление на МВР. Беше ми предявено обвинение по член 108 от Наказателния кодекс, който е за противодържавна агитация и пропаганда. Всъщност призовавах към демокрация, но тогава се считаше това призоваване към демокрация и гласност за престъпление. Да. След 2 месеца следствие се гледа делото в окръжния съд в Кърджали и бях осъден на 5 години лишаване от свобода и 8 години лишаване от право да упражнявам моята професия. Има нещо символично наистина в това. Бях задържан на Великден 1971 година. Първият ми ден на свобода беше 14 септември, Кръстов ден 1976 година. Самия престой в българските затвори е вече достатъчно изтезание, но по-конкретно бил съм многократно наказан с карциране. От 10 до 19 денонощи държан съм в изолация в салона за смъртни, така наречения тежки салон, над 30 месеца, сам в единочка. На празника Сретения Господне на 2 февруари 1974 година бях жестоко бит. Днес в българските затвори няма църкви или параклиси. Параклиса в Старозагорския затвор беше превърнат в киносалон. На практикуващи свещенослужители не се разрешава да извършват богослужения и треби. Освен това, въпреки многократните молби, които съм отправил до прокуратурата и до Министерство на правосъдието, не ми беше разрешено да получа дори една Библия в затвора. Бях много изненадан, когато научих по-късно, че в расистска страна един чернокож, става дума за Робърт Мугаве, е успял да вземе 3 дипломи за висше образование като студент, задочник, докато е бил в затвора. Относително свободно, но на различни места е различно. В Пловдив, например, може свещеник да посещава и гробищата по молба на християни за извършване на панихида на гроба на техен близък, докато в Смоленски окръг, в Благоевградски окръг това не е разрешено. На ученици и студенти около Великден, например, се прави строго предупреждение, че могат да бъдат изключени от комсомола или от висшето учебно заведение, ако бъдат забелязани в църква по великденските празници.
Ще ви отговоря с едно изявление на Ленин. Марксизмът, казва Ленин, е материализъм. Като такъв, той е също така безпощадно враждебен на религията. Ленин, събрани съчинения, второ българско издание, 17-ти том, страница 401. От излизането ми през септември 1976 година до края на месец февруари 1980 година Държавна сигурност не разрешаваше на моя митрополит Пловдивски Варлам да ме възвърне на служение. На 20 декември 1988 година бях извикан от Пловдивския митрополит Арсений, който е заместник-председател на официалния комитет по правата на човека. И след като ме наруга в присъствието на двама духовници, епархийски съветници, той ми нареди да подпиша декларация, че се отказвам от членство в независимото дружество за защита на човешките права и да я предам на секретаря на митрополита или в противен случай да си дам оставката като свещеник. Разбира се, тъй като аз не считам, че моето служение и участието ми в дружеството е несъвместимо, то не направих нито едното, нито другото. Не ми е известно друго, освен казаното в отговор на предходния въпрос. Мисля, че това е гласността. Тя е солидна предпоставка за демократизиране на обществото. И още това, че Горбачов за втори път след Хрущов демаскира комунизма като хуманен строй. Не се чувства, но у нас обикновено промените стават по-бавно. Отношението на режима към инакомислещите е същото, както и преди години, но методите й са по-различни. Сравнението не е в наша полза, но в Полша първо никога не е имало такъв натиск върху вярващите, нито атеизмът е бил червената нишка във възпитанието на младежта, а и ние се успокояваме с думите на Христа: "Не бой се, малко стадо". Различно, както в притчата за сеяча. Да, ако смятате, че то може да бъде полезно, ако смятате, че то може да отвори очите на западния човек за изтока.